От 15 марта в Русия в сила е забрана за износ на пшеница, че Микираш обяви вице Виктория Абрамченко в Москва. С тази мярка правителството иска да предотврати недостиг на вътрешния пазар и покачване на цените. По думите на заместник министър-председателя, забраната първоначално ще въже и до 30 юни, като разрешено става износът в рамките на предварително договорени квоти. До края на август ще бъде ограничени експортът на захар и захарно цвекло с изключение на доставките за държавите в Евразийския економически съюз, както и за отцепилите се от Украина, народни републики, Луганск и Донецк. Тъй като Русия и Украина са сред най-големите износители на зърно в света, прекъсването на техния износ може да доведе до драстично поскъпване на световните пазари това, Украина доставя 51% от слънчогледовото олио на пазара, а Русия отговаря за още 27 на 100. За това за Европейския съюз се очертава недостиг на олио, като в повечето държави запасите ще стигнат за най-много месец. Два изчисляват експерти. Те препоръчват потребителите да се пренасочат към други растителни масла, сред които рапично, от което има достатъчно количество. Заради презапасяването в много испански супермаркети вече не се предлагат слънчогледово олио и пшенично брашно, а на други места има ограничения за покупката. По данни на земеделското оведомство в Мадрид страната внася 62% от олиото от Украина. Липсата на брашно води до там, че по рафтовете вече се забелязват празнени в разделите за макаронени изделия. В Испания рапичното олио е изключително непопулярно. Причината е скандал от 1981 година, когато нелегални търговци бяха пуснали на пазара отровно индустриално рапично масло, което е негодно за консумация. Тогава се разболяха около 20 000 души, от които близо 1000 починаха.